Здравейте, здравейте в този така тъжен ден. Радост. Тъжен, ама ти никак на тъжен не изглежда. Аз абсолютно не съм тъжен, аз и не трябва да съм. Съзнаваш ли, че за хиляди деца днес е последната събота, в която ще бъдат просто деца? Ти внимай, какво ще кажеш, да е някаква да глупост да не изтрескаш. Не. Защото след 4 дни хиляди първокласници ще бъдат съкрушени. Тръгват на училище и половинката на живота се превръща с шоколада. Надолу. Значи, аз изобщо не се оплаквам от това. Училище при мен нещата много се потръгнаха. В първи клас момчета започнаха да ми дърпат плитките. Изобщо живота почна. Иво, живота започна. Сега никой ли не ти дърпа косата? Никой не ти дърпа косата вече. Сега съм установена това положението. Деца, всичко ще е прекрасно в училище, особено когато сте онлайн. Вече всичко е онлайн, между другото. Един хороскоп да искаш да ти направят, ще ти поискат IP адреса врачката. Еми, това е прекрасно. Но при нас всичко е съвсем истинско. Може да и да го видиш, и да го пипнеш. Имаме и мъже, и жени. Голяма тема за обсъждане и ожесточено състезание мъже срещу жени в 3 рунда. Имаме и супер интересен квиз, но докато стигнем до него, ще се случат куп други вълнуващи неща. Вижте какво точно ще правим и с кого ще се вълнуваме днес. Айде. Тя е любимка и на шарените медии, и на хилядите, които я подражават и искат да са като нея. Но това е просто невъзможно. Нейният стил е оригинал без копие, модел без реплика. Тя е сред най-хитовите български модели, извисила се до реалити звезда и топ инфлуенсър. Тя е чудото Джулиана Гани. Той е момчето, което може да направи всичко. Може да изтанцува света, да го изпее и накрая да го снима по най-забавния начин. Той е един от най-следваните влогъри, чието видеа предизвикват радост, лудост и хиляди лайкове. Той е Калян Димитров, Балан. Новият сезон на Мармалад продължава с вечната битка мъже срещу жени. Темата днес е достойна за входен изпит в Министерство на финансите. Кой от двата пола се справя по-добре с парите? Аз харча много, обаче това ми достави истинско удоволствие. Признанията ще ви извисят и смаят. Макар стотинки по стотинки съм дал доста пари за абсолютните пути. Ще обиколим света с новия супер въпросителен квиз на Мармалад. Ако сбъркаш, да не се обадя повече. Това е верният отговор, поздравления! Мария Силвестър е подготвила супер порция топ 10. Ще разберем кои са 10-те български музикални клипа, достойни за Оскар, със своите хитови екшен сцени и изпълнения. Много еротично погледна тя при изстрела. А той защо не мре този човек? А сега ще е ръкопашен бой. Голяма драма пак. Рев. Въоръжете се с усмивки, защото започва Мармалад мъже срещу жени. Запазете спокойствие, тя вече е тук, Джулиана Гани. Той от батко става татко, Калоян Димитров, Балан. Аз кръжа дамата. Това ти е за последно. Той влиза малко в тъпка. Не, че. Много красиви, бе. Много Вече си при мен, тук ще си ти. Красота! На любимото място с любимите хора. Виж, вие преди сте ни гостували, обаче сега е цяло ново. Виж какво става. Нещата се разделиха. Един отбор. Красивите няма и умните да на другите. Аз няма да те изпитвам. Тук ние двамата трябва да се съедим. Общи сили срещу момичетата, защото става страшно. Сега гледай как ще ни победят обаче. По закона на Мърфи, жените са много силни, да знаеш. Ще обърнат повечето. Нищо, че ние събираме материал в баницата. Джулка, все по-перфектна ставаш. Но макар че къде е повече, къде? И аз това ще чуя на къде повече, но по принцип всеки път ни изненадва с красотата си. И как успяваш с тези твои мъже да се справяш? Не те събарят? Оф, като каза и Ильяна, и малкия, само да те питам, малкия ти настръхна, каза. Да, малкия така се прича и изнаят. За твоите мъже, за твоите мъже. Големи и малкия мъже. Ги остави. Малкия носи ли вече гаджета вкъщи? Води ли ги? Между другото, говори постоянно за жени. В яслата си има приятели, им знае имената,
А отскоро се е научил да иска и левче от баба. Така че това е новото, да. Това ти ли го научи на това или баща му го научи да иска левчета? Ами май никой не го е учил, а той отвътре иска просто... Отвътре си му дойде. Да, и това е по-лошото, че отвътре. Защото иска постоянно на разни такива катерушки да ходи и знае, че там се пуска нещо. Едно левче. Между другото, да. Сега ще ти кажа аз един родителски съвет, защото и моята дъщеря, като беше малка, видели от ония клатещите да, се, да, започва да иска така. И аз си бях казала, мамо, нямаме един лев. И тя, ей, мамо, как така може да нямаме един лев? Викам, нямаме един лев, това е, нямаме. И нямаме, да. И се нямаме, да. Бала, на тебе това ще ти предстои те първа, кога ще се появи бебето? Вечер стана ли ясно, момченце или момиченце? Момченце, аз затова ви слушам така с обаяние, защото попивам, само записвам така, левче да нямаш. Само едри, така, след месец живот и здраве, много се вълнуваме. Първо дете все пак и това си говорихме с Джилката преди предаването, че непозната ми е материята и те първа ще се нагаждаме. Много грешки ще допускаме със сигурност, но надяваме се, батко и баба сега, какво да ви кажеш, се оправя. Правихте ли джендър ревил? Да, направихме джендър ревил, много готино се получи. Аз по принцип не съм какво, по тези... Обявяване на пола. Бе, мила моя, бе, питай ме, ще ти кажа, бе. Боже! Разкриване на пола на български казвам. Дето ще изчака детето само да се обяви. Така да? Да. Това сега е много модерно. Еми, тя Надежда много държиш. Аз като един класически мъж бях... Джендър ревю. Да, даже нали, като го чуеш джендър ревю, малко... Да. И... Видиш, бебето самото е зна. Ето го. Или пък... няма го. Беше много яко. Аз наистина не знаехме пола. Дарахме на наша позната лекарката написа пола. Даде там в един плик и аз като разбрах, че е момче, кеф, Надежда малко, честно казвам, се разстрои. Видя новата хормона. Зарадва се първоначално, обаче после, нали, все пак хормони бушуват там. Малко, мато май трябваше да е момиченце. Да. А то бебето случайно или планирано стана? А, не. Планирано бе. Тук, какво значи планирано? Искано беше по-скоро. Да. Слава на Бога, нещата станаха от one shot, както се казва. Скъпи гости, скъпи зрители, Джилката и Балан не са за първи път при нас, но за първи път ще ги хвърлим в епичната битка на мармалад мъже срещу жени. Балан си е вече при мен в отбора на мъжете. Джули и Радо са в дамския отбор. Сериозно е положението. На двамата са си поканили подкрепление, което ще се включи след малко. Не трябва първо да минат 1-2 рунда. Започваме мармалад мъже срещу жени по същество. Да видим обаче днес каква е темата, защото е изключителна. Векове наред мъжете са управлявали света. Империи, държави, корпорации, фирми и разбира се семейството. С феминизацията на живота в много области дамите излизат на една позиция с мъжете и дори започват да ги превъзхождат. Една от най-горещите области на конкуренция е управлението на парите. С парите се управят по-добре хората, които имат пари. Аз мисля, че мъжете харчат изключително много за това да впечатляват жените и да си доставят някакви мимолетни, момчешки, доста често тъпи удоволствия. Обичайно сме свикнали, че жените харчат по-емоционално, но според мен това е по-видимо. Мъжете също харчат емоционално. Разликата е в играчките, които всеки си купува. Чисто на база хрумване, моментно харесване и после да има... Нали, всъщност самото нещо, което сме си купили да не ни трябва и да не го ползваме, може би по-скоро мъжете. Жените определено харчат повече пари за дрехи и красота от мъжете, но пък господата дават повече за коли, алкохол и джаджи. Мисля, че нашия талант, чисто женския, е много добре да харчим. И затова така по-високия процент е от страната на жените, които не умеят да менажират, но умеят да боравят добре с парите в посока да намират за какво да ги похарчат. Всъщност, статистиката сочи точно обратното, че благодарение на добре взиманите финансови решения, компаниите, управлявани от жени, имат 30% по-висок ръст спрямо компаниите, управлявани от мъже. А сега една задача, за да разберем кой има по-добър усет за парите. Добре. И ще успее с затворени очи за 15 секунди да събере 200 лева. Или поне ще е близо до тази сума. После остават ли си за мене? Добре. Така. Аз не мога да опипвам парите правилно, така че всичко ще е на късмет. Има и
По-нови има и по-стари банкноти. И най-вероятно няма да събера 200 лева. Вече сгубих едни 200 лева. Тук има 200 лева. 130. Добре, очаквах нещата да са по-зле. Резултатът явно е в полза на мъжете, които по-добре усещат парите. Сега остават за мен, нали? Когато има някаква задача, мъжът е много по-целеустремен и действително се справя с парите по-добре. Жената е много по-емоционална, по-рационална и се загубва в детайлите. 71% от мъжете управляват средствата си така, че всеки месец харчат по-малко, отколкото получават. Докато при жените това са едва 53%. Над половината от мъжете казват, че имат фонд за спешни случаи. Така, ако останат без работа, ще разполагат с пари за няколко месеца. При жените едва 1/3 имат подобна практика. Оставам на позицията, че жената повече се наслаждава от това да ги даде за нещо, което ще й донесе щастие. Докато мъжа наистина успява да достигне други нива на задоволство, когато усвоява значителна сума пари. Може много хубаво да видим думата пари в нашия език, как се като конотация. Нали? Пари има три нюанса. Пари като нещо, което си разменяме, пари като глагол, който пари, и пари като изпарения. И всъщност, когато човек е в една шопинг мания, той минава през всички тези нюанси на думата и на състоянията на парите. В днешния свят става важно за жената да изкарва пари. Сякаш, когато една жена изкарва повече пари от един мъж, тя все много кастрира, той не се чувства добре от това. Ако се замислим, всички неща, които не могат да бъдат купени, са те, които ни правят щастливи. Приятелството, любовта, здравето. Ако се замислим и на Запад, богатите хора се измерват не по неща, които притежават, а по свободно време. Щастието не е в парите, но в материалния ни свят се оказва, че мъжете спестяват по-успешно, а жените взимат по-добри финансови решения и под тяхно ръководство компаниите бележат по-висок финансов ръст. Така! Видяхте ли много сега? Много хубава тема. Жестока тема. Аз съм много силно зареден за тая тема. Да, заредил ли? Много съм силно зареден. Защо? И чак се колебая, дали първо да дам думата на гостите или да си почна аз. Айде, кажи, че си толкова ентусиазиран. Понеже ние сме джентълмени. Така, джендъри, защото ние говорихме тук за джендъра по-рано. Понеже сме джентълмени, ще дадем думата на дамите. Така че... Кой изкарва повече пари у вас? Кой изкарва повече пари у вас? Ти или мъжът ти? Честно казано, по-равно ги изкарваме. Не мога да определя. Единия месец, примерно, аз мога да изкарам повече, но другия път Илян компенсира. Да. Не е честно, защото те имат общ бизнес. Няма значение. Имат и разклонения. Да, не е всичкото в общия. Но мога да ви кажа кой харчи повече. Аз вас я кажи кой харчи повече. Бебеч. Аз харча много, обаче това ми доставя истинско удоволствие. Еми то така стана ясно от видеото в джуиста. Ти разбираш ли, върва си и така. И просто като ми влезе някаква веж в главата, след около 300 метра пак се връщам и викам, трябва да имам, просто трябва да е моя. Илян, опитва ли се да ти ги изкарва тия мисли от главата? Успява ли? Ми със сигурност не е успял до сега, пък за в бъдеще не знам. Той сигурно е дигнал ръце вече. Имали ли сте вие някакви неразумни, малумни покупки, които сте правили? Преди години си спомня, защото аз съм маняк на тема фитнес и винаги някакви нови фитнес открития ще са съвършенството на технологията. И смятах, че когато ходя нали, на тренировки, това тези за електрическите колани, за пресата, нали, това по някакъв начин ще помага, защото след като си свърши тренировката, това нещо да продължава да си работи. Да. Оказва се, че няма никакъв ефект. Това е запомнено, аз го разбирам. Единственото нещо, което се случи с мен, да ме пържи яко тока. И две седмици след това си казах, че просто това нещо е вече ръба на абсурда, който съм достигал някога. Аз пък веднага ще си споделя един китайски сайт, има, от който преди бях запален да си купувам всякакви простоти от там, за стотинки естествено. И ден през ден бях в почтата при Леля Ванче да си взимам пратките от Китай. А те пътуват един месец, но това няма значение. Абсолютно, да. Даже два месеца. И там съм давал, макар стотинки по стотинки, съм давал доста пари за абсолютни тъпоти. Но като цяло аз съм много рационален човек, ама наистина много и прагматичен. Дори малко, но пък
интересното е, че аз давам винаги голям бакшиш, когато съм на заведение. Не знам защо такъв съм. Примерно в магазина, като отида да си купя, няма да си купя примерно най-скъпото мляко, ще си купя това, което е на промоция. Аз не робувам толкова на марки и на храни. Но като отида на заведение, задължително 10% от стойността на сметката и оставям като бакшиш. Надежда е твърде против това, ако примерно сервитьора е бил по-груп или не. Не. Затова тя оперира с парите и честно казано го прави по-успешно. Каква е така в главата? Ти е най-голямата сума, която е така си хвърлила и после Илян ти е три сол на главата. Еми, той пример много мрази да давам за обувки, а пък аз... И днес си с много хубави. А пък аз особено за бутуши зимата доста обичам да давам. Помня, че ти бях взела едни от бял питон, ма такива дълги дотухи. Да, наистина, дълги дотухи, той много ги мрази тия бутуши. Обули ги няколко пъти поне и... Един-два, да. Ужас. Те са доста сценични и се оказа, че реално много няма къде да се сложат, понеже... Ти като каза обувки се сети. Не, поне виж какво, за да оправдаеш инвестицията, поне почвай да ги обуваш у вас, да ходиш само по бутуши, бутуши от питон на Илян, поне нещо да има смисъл от тази инвестиция. Купил съм си обувки за 1500 евро, два пъти съм ги носил. Ей, същата работа. Нямам никаква представа, просто в момента, в който ги видях, си казах, това са моите обувки, супер много ме кефят, обул ги един път. И това беше. И втори път, просто значи... защото ги бях обувал само един. Гладен няма да останеш. Ако закъсаш, продаваш обувките и си платиш. Да, е това. Ето обувка, как ще продадеш? Ама не ти дава сърце и да ги подариш, нали? Да. Стоят си така в гардероба, обаче не можеш да ги подариш. И те няма да, на който да ги подариш, няма да ги оцени. Дори да му кажеш колко струват. Ти си дал пари за тях така повечко и не ти се дава точно. Давайте да започваме с състезанието. Скъпи гости, тази тема наистина много дълга и широка. Много ми